Това е унгарския парламент, най-красивия в света, строен 1898 само от унгарски камък и унгарски майстори. Тук приеха 2012 новата унгарска конституция и тя започва с думите "Боже, благослови Унгария". Така започва и химна от 1844, който никога не са си го сменяли. Сега приеха тук, в този парламент, закон за защита на националния суверенитет. Стоп на парите на Сорос за НПО-тата. Стоп на парите на Сорос и други чуждестранни пари за партиите, защото те формират свободната воля на гражданите. Нашите седнали да променят Конституцията с парламент, за който не са гласували 2/3 от избирателите и освен това не знаят какво може да прави обикновено, какво може да прави Велико народно събрание. Да четат решение 3 от 2003 на Конституционния съд, аз съм го подписал.